Здравейте, приятели! Днес е вторник, с леко закъснение качваме това поредно видео на нашия канал в YouTube Кралят на игрите, за което се извиняваме. Завърши още един сезон в Висшата лига на Англия през уикенда, по-скоро в неделя след обяд. И това ще бъде и темата на днешното ни видео, днешния ни епизод. Да направим едно бързо и кратко обобщение на всичко, което се случи в английската висша лига през последните няколко месеца. Направо може да кажем година, тъй като знаете, че заради пандемията от коронавирус сезона не само в Англия, на много места, спортни, футболни и така нататък, беше прекратен, така че няма да обръщаме внимание на коронавируса, няма да говорим за COVID-19 в този епизод. Ясно е, там всичко е коментирано, доста епизоди направихме, докато имаше пауза в европейските първенства, в които засегнахме темата за коронавируса, така че в този епизод ще се съсредоточим върху чисто футболното, което се случи в Висшата лига в последните 12 месеца приблизително, от август миналата година до юли сега. За Ливърпул, заслужена шампионска титла, направихме цял епизод за всичко, което направиха мърсисайдците, така че не знам дали има какво повече да добавим и да коментираме. Супер сезон, честно да си признавам, още някъде към 10-я кръг усетих, че това ще бъде сезон на Ливърпул, без въобще да се изхвърлям с тези приказки. Ливърпул изглеждаше готов за титлата, с готов отбор, с готови играчи, които знаеха точно какво да направят, за да спечелят тази титла. С прекрасно подготвен треньор, който абсолютно в всяка една ситуация почти знаеше как да размести отбора си, как да реагира, така че отборът му да заиграе по-добър футбол в мачове, в които да речем изостава в играта или резултата върви към скучен хикс 0-0. Клоп знаеше точно в кой момент да пипне състава, къде да направи смените, да освежи отбора, какво да размести, ако чисто тактически вътре в отбора, ако нещата не върват, и Ливърпул абсолютно заслужено взе своята 19-та титла в историята си. Имаха нужда от тази титла мърсисайдци, от тук на там през следващия сезон най-вероятно те ще са отбора, който ще задава темпото във Висшата лига, така че освен да им пожелаем едно приятно лято, те си взеха купата, мина купона, свърши сезона, време за лек релакс, и след като отпаднаха от Атлетико Мадрид в Шампионската лига, за мърсисайдци остава да направят може би един-два добри трансфера, въпреки че в едно интервю след края на сезона Юрген Клоп каза, че отборът му е готов и той дори да не направи трансфер е сигурен, че тимът му ще бъде изключително силен и през следващия сезон. Манчестър Сити логично според мен стана подвластник на Ливърпул. Сити падна жертва на непостоянството в редиците си, на това, че отборът така и не намери своята постоянна форма, нещо, което Ливърпул направи в почти всичките 38 кръга. Да, имаше загуби, знаем, от Сити, от Уотфорд бяха допуснати две тежки загуби с 4-0 и 3-0, но тези загуби дойдоха вече към края на сезон, когато Ливърпул може би се беше и пренаситил да побеждава, да вкарва много голове, да печели зрелищно. Ливърпул смаза конкуренцията още през първия полусезон, печелики почти всички важни мачове, с изключение на едно гостуване на Олд Трафорд, където се добра до 1-1, преби Сити с 3-0 на Анфилд, размаза Лестър покрай коледно новогодишните празници с 4-0 като гост на King Power Stadium, и общо взето там беше голямата разлика между двата отбора. Сити не можа да намери постоянството си, Лакатуш във формата си през целия сезон в Висшата лига, допускаше победи с 6-7-8 гола да направи, след това да тотален обрат в спад във формата, и да речем загуба от Норич 2-2 с Нюкасъл, един матч, в който Нюкасъл поведе, Сити обърна до 2-1 и всичко изглеждаше, че преминало Сити. Точно в такива моменти се пукаше, допускаше лесни голове. Може да включим тук обрата, който допуснаха с 1-0, 1-1, 2-1, 2-2, и накрая Хулвърхемптън им измъкнаха победа с 3-2, макар че тогава Сити беше човек по-малко. Въобще ето тези матчове са двобой, в които много ясно си личи как Сити просто не успя да намери постоянство във формата си. Пеп Гвардиола опита с много ротации, опита да върти играчите на различни позиции, имаше проблеми с някои контузии. Много се коментираше началото на сезона, когато Емерик Лапорт беше контузен. Отсъствието на Лирой Сане също сигурно оказа влияние.
само с един активен и стабилен, здрав Кевин Де Бройн, явно, че нещата не се получиха. Все пак Сити заслужено завърши на второ място, стана единствения отбор, който вкара 100 и повече голове в Висшата лига през сезона, което е едно страхотно постижение. Завърши на цели 15 точки пред третия и четвъртия на второто място, така че за отбора на Сити остава през лято да се подсили, Пеп Гвардиола да работи с състава си, може би и леко да го подмлади, тъй като в Сити особено титулярен състав в средната възраст започва рязко да се покачва в последните 2-3 години. Така че там ще има нужда от промени и за мен основното, което Сити трябва да направи, е да намери голаджия, който да замени вече полустаряващия Кун Агуеро. Кун Агуеро според мен може да направи още един или два добри сезона на добро ниво, може би дори защо не и три, зависи как се опази от контузии и каква физическа форма поддържа, но истината е, че на Сити му трябва голаджия, който да реализира многото положение, които креативните иначе халфе на гражданите и страхотните крила и бекове създават като положение пред противниковите врати. Другото, което е на Сити, пак ще повторим, му трябва постоянство и нещо, което Боби Борисов споменава в един от коментарите си по адрес на Манчестър Сити, че отбора се нуждае отново да върне онази агресивна преса и печеленето на топката в първите 7-8-10 секунди от загубването и когато другият отбор се опитва да направи контратака или да загради на свой ред своя атака, тогава Сити е силен и постига силни резултати. Точно това, когато е активен в тези 10 секунди, успява да отнеме бързо топката, то това върху това се гради стилът на Пеп Гвардиола. Трети завърши отбор на Манчестър Юнайтед, който победи Лестър Сити в последния кръг. Червените дяволи завършиха с равен брой точки с отбора на Челси, като по-добрата голова разлика на Манчестър Юнайтед ги изкачи на третата позиция. Челси завърши четвърти. Двата отбора имаха горе-долу еднакъв сезон. Млади треньори с доста млади играчи в отборите си успяха да стабилизират до някъде отборите си. В края на сезона и двата отбора завършиха стабилно. Не се вижда как ще успеят да бъдат изместени от местата, даващи право на участие в евротурните и Шампионската лига, въпреки че тук много хора ще казват, все пак до последния кръг Лестър беше в играта, ако беше победил Манчестър Юнайтед, щеше да завърши пред червените дяволи. В крайна сметка не се случи и тук можем да кажем, че това е горе-долу логично с оглед на спада на Лестър и пак ще кажа, въпреки че имаше доста колебания в изявите си Манчестър Юнайтед, както и отбора на Челси, с млади треньори, с млади отбори, които те първа се изграждаха, двата отбора полека-лека намериха пътя, напипаха ритъма, постигнаха хубави резултати в края на сезона и логично според мен ще допълнат Сити и Ливърпул като участие в Шампионската лига. Юнайтед има един доста готов гръбнак, но сигурно ще се търсят поне 1-2 или 3 попълнения през лятото, като Челси вече си осигури подписите на хора като на играчи като Тимо Вернер, говори се, разбира се, и за Кай Хаверц и така нататък. Доста слухове, доста трансфери новини има около отборите и ще имате първа според мен през лятото, когато отворим вече всички трансферни позорци в Европа. Така че за Челси и Ливърпул предстои през следващия сезон една битка, в която да скъсят дистанцията до първите два отбора, Ливърпул и Сити, които отново изгледат като фаворити, въпреки че до началото на Висшата лига има все още един доста голям период. Лестър завърши на пета позиция, един не лош сезон за лисиците, можем да кажем, въпреки че ако попитате един фен на Лестър дали чашата е наполовина пълна или наполовина празна, според мен нещата ще са разнопосочни сред феновете на лисиците. Лестър започна отлично сезона, в един момент изглеждаше като основен конкурент на Сити и на Ливърпул, в един момент дори беше пред Манчестър Сити и беше единствения конкурент на Ливърпул във Висшата лига, но покрай коледно-новогодишните празници, онази загуба от Ливърпул, отборът сякаш някакси изгуби ритъма си, изгуби вярата в стила си на игра и това доведе до серия от много слаби резултати. През 2020 отбора на Лестър е един от извън топ 10 като събрани точки, брой победи, равенства, отбелязани голове и така нататък. Единствената хубава новина за Лестър е, че все пак европейски футбол ще се завърне на King Power Stadium през идния сезон. Друга от добрите новини е, че
Брендън Роджерс все пак изглежда като човек, който има още какво да даде на отбора. Джейми Варди стана голмайстор на Висшата лига, което е страхотно постижение и трябва да бъде аплодиран със сигурност. Между другото, стана и в историята като най-възрастният голмайстор на Висшата лига до сега в историята. Тотнъм и Жозе Мауриньо завършиха на 6-та позиция като равен брой точки с Уверхемптън, но 3 гола по-добра гола разлика за шпорите. За двата отбора може да се кажат доста различни неща. Първо Маурисио Почетино започна като треньор на Тотнъм сезона и трябва да признам, че проектът му някъде към 5-10 кръг вече изглеждаше изчерпан и се заговори много активно за това, че той ще бъде заменен. Идването на Жозе Мауриньо може би не даде на Тотнъм точно това, което всички хора очакваха, но този тласък, тази силна игра, но в крайна сметка Жозе Мауриньо класира Тотнъм в турнира Лига Европа. Със сигурност през лятото ще се подсили. За Уверхемптън може да се кажат много неща. За Тотнъм някакво повече да добавим. Предстои да видим къде и как ще бъде подсилен отбора, с какви пари и така нататък, тъй като знаете, там Тотнъм изплаща и стадиона. Има кредити, займи, там нещата са обвързани доста сложно финансово. Докато при Уверхемптън Нуно Еспирито Санто направи страхотен сезон, направи от Уверхемптън един отбор, който да е много постоянен, да затруднява почти всички отбори в Висшата лига, но просто не успяха сякаш последните кръгове да се надскочи отбора на Уверхемптън и да направи едно ниво по-добро представяне и да завърши една-две позиции по-нагоре в класирането, ако беше възможно. В крайна сметка Уверхемптън най-вероятно ще играе в Европа. Изчаква се финалът между Челси и Арсенал в турнира за FA Cup. Победителя от този матч ще реши съответно и седмото място. Осми Арсенал, който вече казахме, че му предстои финал за купата на FA с Челси на Уембли. Отбор на Арсенал също изживя един турбулентен сезон с смяна на треньора, с доста проблеми вътре в състава, с недоволство от феновете и така нататък. В крайна сметка Микаел Артета за сега показва една прилична работа в периода, в който е в Арсенал, и според мен задължително трябва да му се гласува доверие. През следващия сезон резултатите на Арсенал според мен ще са доста по-добри. След това стигаме до една приятна изненада. Шефилд Юнайтед завърши на 9-та позиция, но реално отбора на Шефилд беше в битката за първите 6-7 места почти до последните така кръг 2-3 преди финал на първенството. Страхотно представяне на играчите на Шефилд Юнайтед, стабилна защита, взеха доста точки, записаха някои прекрасни резултати през сезона, впечатляващи. Трудно загубиха мачове от Сити и от Ливърпул. Въобще отбора на Шефилд Юнайтед беше една от приятните изненади на сезона и този отбор съвсем заслужено като новак остава в елита и през следващия сезон и с едно-две попълнения. Защо не Шефилд Юнайтед и през следващия сезон да търси място в топ 10, защо не и в топ 8 или в топ 6 на класирането. С правилна работа и с малко повече късмет отбора има сили, всички сили, и с този треньор, с феновете зад гърба си, които са страхотни, има всички сили да спечели европейска виза през следващия сезон. След това Бърни, Саутхемптън, Евертън, Нюкасъл, Кристал Палас, Брайтън, има за какво да кажем за всеки един от тези отбори, но те се спасиха, ще участват и през следващия сезон в Висшата лига. Тук бих добавил и отбора на Уест Хем, който така завърши на 5 точки от зоната на изпадащите, въпреки че имаше определени моменти, в които изглежда, че Уест Хем е в тежко положение и може да изпадне. В крайна сметка назначението на Дейвид Мойс, който замени Пелегрини, беше изключително правилно очевидно и Дейвид Мойс показа, че е доста опитен треньор, така можем да кажем старо куче в Висшата лига, и успя да спаси Уест Хем по най-правилния начин, взе точките, които му трябваха, на местата, на които му трябваха. Така Уест Хем завърши сезона спокойно, вкара немалко голове, отбора по принцип играе атрактивно, има изпълнителите за да играе атакуващ футбол. Повечето проблеми на Уест Хем идваха в фаза защита, отбора допусна, бе един от отборите с най-много допусти голове в Висшата лига. Така не че Уест Хем се спаси. За Брайтън енд Хоув Албион също няма какво да се каже, там има една стабилност, един тренер, който работи много добре, един отбор, който е обигран с сравнително еднакъв
колектив, избистрен титулярен състав, можем да кажем, една група от играчи, които вече доста добре се познават, работят добре очевидно в мачовете и в тренировките. Отбор на Брайтън съвсем заслужено ще изкара и през следващия сезон, поредния сезон вече в Висшата лига. Кристал Палас, там старото куче, друго от старите кучета в Висшата лига, Рой Ходжсън направи прекрасен сезон, въпреки че отбор на Палас завърши с 8 или 9 мача без победа сезона. Палас още към 30-я кръг си беше подсигурил останането в Висшата лига и просто доигра сезона. Там, разбира се, Уилфред Заха беше барометър за представянето на Кристал Палас. Отбора завърши на 14-то място, което не е кой знае колко престижно, но с оглед амбициите и класите и финансите на Кристал Палас, това е едно отлично представяне. При Нюкасъл се чака развръзка с новите собственици, ще дойдат ли или не, това някакси мотивира отбора и той завърши 13-44 точки, като завърши сезона с един хубав рейт от доста добри резултати. Въпреки че последен кръг загуби от отбора на Ливърпул в матч без значение, отбора на Нюкасъл представи една добра продукция през целия сезон, играеше добре, играеше стабилно. Стив Брус успя да развие някои от слабите в началото на сезона черти на отбора, като най-вече играта по крилата. В атакуващ план на отбора започна да бележи повече. Жуелинтон намери своята форма. Разбира се, наложиха се няколко млади момчета в отбора на Нюкасъл. Заиграха добре чужденците, разбира се, като там Ален Сент Максимен трябва да бъде отличен като играч, който беше сърцето и душата на този отбор. В Евертън имаше също треньорска смяна, знаете, там Карло Анчелоти застана и трябва да кажем, че Карло Анчелоти горе-долу свърши добре работата. Ясно е, че в отбора на Евертън трябва да се направи една чистка, може би една по-добра селекция, един по-добър подбор, тъй като отбора на Евертън има някои не лоши играчи, но на други постове пък има футболисти, които или не показаха своя потенциал, не успяха да го разкрият в отбора на Евертън, или просто той не е достатъчен за Висшата лига, за да може Евертън да е малко по-сериозен претендент за класиране в топ 10, в местата даващи право на участие в Лига Европа, поне там, където Евертън допред някой сезона беше. И завършваме с отбора на Саутхемптън. Отбора на Саутхемптън, завършваме, имам предвид отборите, които бяха стабилни в Висшата лига и ще играят и през следващия сезон в нея. Отбора на Саутхемптън също, въпреки шокиращата загуба с 0 на 9 от Лестър в сравнително в началния етап на сезона, след това набра инерция, постигна доста точки и в крайна сметка завърши само на 2 точки от топ 10 от 9-я и 10-я Шеффилд Юнайтед и Бърли. Показа стабилност, там Хютел, треньора на Саутхемптън, австрийският Юрген Клоп, както го наричат някои журналисти, за втори пореден сезон върши добра работа, отбора се стабилизира, въпреки че им беше колеблив в началото сезона. Отново беше този кораф отбор, който използва термина гегенпресен, пресираше добре съперниците си, справяше се доста добре в покрилата, особено отново с страхотен голмайстор като Дани Инкс, който се скъса да бележи през сезона и накрая няколко гола не му стигнаха, за да изпревари Джейми Варди в битката за голмайстор на Висшата лига. Така че за Саутхемптън през следващия сезон според мен вече предстои малко по-сериозно да бъде погледнато и там към местата топ 8, местата, които ще позволят на отбор да се, ако не да се класира, то поне да се бори до последно за местата, даващи право на участие в европейските клубни турнири. Астън Вила се спаси в последния кръг на сезона. Вила изглеждаше изпаднал в голяма част от сезона, но в крайна сметка може би харизмата на този клуб, историята, легендарната история на Астън Вила помогна някакси на клуба да остане във Висшата лига, а може би и слабата конкуренция в лицето на Борнемут и Уотфорд, които наистина направиха доста лош сезон с Борнемут, излезеше обречен и изпаднал някакси отбор, играеш без настроение през целия сезон, докато отбор на Уотфорд с серията от треньорски рокади, с серията проблеми, които имаше в клуба, очевидно вътре между играчите, между треньорите, доведе до в крайна сметка логичното двата отбора да изпаднат. Уотфорд изпада след като направи някои страхотни сезони. В този сезон също направи някои хубави неща в Висшата лига, но явно с 1-2-5 избухвания в такава конкурентна среда, каквато е английската Висша лига, не се получават нещата.
И вече отбора на Норич, който изпадна с може би най-красиво игращия футбол, но този романтичен футбол, който Даниел Фарки се опита да предложи на Висшата лига, просто беше отхвърлен и му беше бит, сякаш печат счупено, развалено, неспазено или нещо подобно. Опитаха се играчите на Норич в много от мачовете да играят открит футбол, атакуваш футбол, затрудниха много отбори, спечелиха мачове с Манчестър Сити, с Евертън, ако не се лъжа, записаха една победа. Ако не се лъжа, те победиха Лестър или направиха равен на Лестър, и то като гости. Но просто 21-та точки, които записа отбор Норич, и цели 27 загуби, които допуснаха в 38 кръга, нямаше как да доведат до нещо различно. Отбора се опита да играе атакуващо, беше прекалено зависим в някакви моменти от Теемо Пуки. Пак ще кажа, с някои избухвания трудно може да се случат нещата. В FA Cup отбора стигна до четвъртфиналите, където игра с Man United и отпадна след късен гол в продълженията тогава, и играйки доста време с човек по-малко. Но така или иначе, основното, което трябва да отбележим, е, че Висшата лига беше интересна, вкараха се изумително много голове, имаше прекрасни попадения, имаше няколко човека, които спореха за голмайстор на първенството до самия край, и през следващия сезон с отборите, които ще влязат и се очаква последно от финалния плейоф, да, последния отбор, който ще подсили Висшата лига, ясно е, че всичко, което предстои в Висшата лига и през следващия сезон, ще си струва. Ние сигурен съм, че феновете на английския футбол го чакаме с нетърпение. Аз като фен на Манчестър Сити чакам да видя какво ще измислят Пеп Гвардиола и играчите му и през следващия сезон. Стана малко дълъг епизод, но няма как, когато трябва да говорим за Висшата лига, може да говорим с часове. Надявам се епизодът да ви е интересен, ще се радвам да прочета мнението ви под него, ако имате да добавите нещо по темата или да кажете нещо за любими си отбор в английския футбол, ако имате такъв. А в сряда ще направим бърз преглед и на всичко, което се случва в италиански футбол, кръг 2 преди края на серия А. Оставям ви с футболните емоции, които ни предстоят през идните дни. В неделя предстои суперкупата на България между Водогорец и Локомотив Пловдив, но до тогава има време. Така че успешна седмица, футболни фенове!